Хайде заедно на баня! След печенето, скъпи приятели, беше време и за къпане на отливките. Елате сега да ви разкажа от самото начало. Започваме с направата на отливката, смесвайки 100 грама смес и 35 мл вода. Пръскам спирт както в сместа, така и върху кълъпчето. След което бавно отливам вътре в кълъпчето. С помощта на четка за рисуване помагам на сместа да влезе навсякъде, избутвайки ето тези балончета, които виждате. Те излизат от листенцата на цветето. След 30 минути имам готова отливка, при което разтягам кълъпчето и я изваждам. С помощта на ножче изчиствам излишъците. За къпането използвам акрилна боичка, след което добавям вода, след което разбърквам. За повече разкош добавям брокат. И ето, че е време да изкъпем отливката, топвайки я в така направената цветна вода. С помощта на четка влизам в местата, на които не е влязла цветната вода. Оставам за кратко да изсъхне. И междувременно си приготвям втория цвят. По същия начин добавям цвят и вода и хубаво разбърквам. Потапям и долната част на нашата отливка и пак помагам с четката, за да вляза на местата, на които не съм успяла. За да отцветя листенцата, ползвам разредена зелена боичка, след което отцветявам внимателно измежду маргаритките. Жълтата боичка ще ми помогне да изглеждат още по-реалистично моите маргаритки. Нанасям хаотично от нея, след което топвам в оцветената вода и допълвам, за да стане още по-истински цветът. Придавам леки розови штрихи върху цветенцата. Същото правя и върху кашпичката. С този метод на къпане, приятели, може да спестите доста време при оцветяване на вашите отливки. Надявам се е било от полза видеото. Не забравяйте да ни лайкнете и да ни подкрепите с коментар. До скоро!